Към нещо любопитно, парче плат, сгънато и скроено по подходящ начин може да замени детската количка. Майките във Варна могат да разхождат бебетата си без да се притесняват от уличните дупки, като го слагат в слинг. Слингът все още не е много популярен у нас, но удобствата му откриват все повече родители. Вижте. Слингът е нещо много старо, което ние сега преоткриваме, казва Оля Боеро, докато показва различните видове слинг, в който бабите ни веднага биха разпознали някогашната цедилка. Оля използвала слинг за дъщеря си Алия и сега предлага и на други майки да открият удобствата на различните видове, които имат едно общо предимство. Когато слинг е правилно сложен, дупито е по-надолу от краката, коленете. Коленете, да. И това е правилно. Това изобщо не наранява гърба. Слингът джоб и слингът с хълки са подходящи и за новородени. Бебето може и да лежи, и да седи, а топлината на майчиното тяло го успокоява допълнително, особено когато започнат коликите. През това време ръцете на майката са свободни, а тежестта е разпределена по-правилно, отколкото ако държи детето в ръце. Слингшалът изглежда още по-сигурен и стабилен, а и връзването не е толкова сложно, колкото изглежда, казва Оля. Докато тя ни показва, събират се и любопитни родители. 5-месечната Божидара е донесена от майка си също в слинг, но раница. То е за бебета, които вече държат главата си изправена. Редуваме малко в слинга, малко в количката. Като цяло на нея харесва, доставя удоволствие така да се оглежда. За по-големи деца и еквадорският модел, който се носи само на гърба. Алия, която е редовен модел при демонстрациите, го харесва. Баща я обаче предпочита японския тип, който използва и до сега, когато Алия се измори при разходките. Защото слингът е еднакво подходящ както за майки, така и за татковци.